В момента еврото ежедневно се използва от приблизително 330 милиона европейски граждани, които могат да пътуват в страните от еврозоната без скъпоструващата и досадна необходимост да обменят пари всеки път, когато пресичат граница. Познатият днес дизайн на еврото е създаден преди няколко години. През 1996 година Европейският паричен институт, предшественикът на Европейската централна банка, обявява конкурс, в който се отправя покана към дизайнери на банкноти да представят проекти за серии от по 7 банкноти. След допитване до мнението на обществеността и комисия от експерти, Европейският паричен институт избира за печеливш проекта за дизайн с автор Робърт Калина от Австрийската централна банка. Избраният дизайн представя архитектурните стилове от 7 епохи в европейската история: класицизъм, романтизъм, готика, ренесанс, барок и рококо, архитектура от желязо и стъкло и архитектура на 20 век. Банкнотите трябва да са привлекателни на външен вид и да се разпознават лесно, като съдържат и защитни елементи, които максимално затрудняват подправянето. Купюрите с по-нисък номинал имат защитни елементи, които включват воден знак, осигурителна нишка, холограмна лента и златисто-перлена ивица. Купюрите с по-висок номинал, освен воден знак и осигурителна нишка, имат и метализиран холограмен стикер и числа с променящ се цвят според наклона на банкнотата. Производството на евробанкнотите започва през лятото на 1999 година в печатниците на различни страни от Европейския съюз. По време на преминаването към евро, националните централни банки разполагат с над 15 милиарда банкноти за пускане в обращение. Поставени една до друга, тези банкноти са достатъчни да покрият територия с площ 15 000 футболни игрища. За подмяната на повредените банкноти се налага производство на нови банкноти. Тези с нисък номинал се използват максимално 1 или 2 години, а банкнотите с по-висок номинал, които по-рядко сменят притежателите си, могат да се използват до 8 години или повече. Банкнотите често мигрират между страните. Това се дължи на туризма и служебните пътувания, тъй като хората теглят пари от собствената си страна, за да ги използват при пътуванията си. Ако не се контролира, тази миграция може да доведе до недостиг на банкноти в някои страни и до натрупване на излишък в други. Следователно, Европейската централна банка и националните централни банки от евросистемата периодично извършват прехвърляне на голяма парична маса, като излишъците се изтеглят от страните, в които има натрупване, и се прехвърлят към страните, в които има недостиг. По подобие на други валути по света, еврото също е мишена на фалшификатори. Европейската централна банка поддържа голяма база данни от фалшифицирани банкноти, съдейства лицата, които работят с пари, да бъдат обучени да откриват фалшиви банкноти и работи в тясно сътрудничество с Европол и Интерпол. Европейската централна банка разполага с експерти, които анализират различните подправяния и подпомагат правоприлагащите органи да идентифицират използваните видове хартия, фолио, нишки и техниките, прилагани при отпечатването. Наред с тази педантично изпълнявана задача, Европейската централна банка поддържа и научна лаборатория, чиято цел е да предотврати фалшифицирането на банкноти чрез цветно фотокопиране и компютърни средства. Научната дейност се финансира съвместно от националните централни банки и от органи, които отпечатват банкноти от целия свят. И ако Европейската централна банка и националните централни банки от евросистемата са отговорни за производството на евробанкнотите, сеченето на монети е от компетентността на правителствата на страните от еврозоната. За преминаването към евро са отсечени над 51 милиарда монети с номинална стойност около 16 милиарда евро. Управителният съвет на Европейската централна банка обаче е органът, който одобрява общата стойност на монетите, които се емитират. За разлика от евробанкнотите, дизайнът на монетите е различен за различните страни. Ако едната им страна е с общ дизайн, на другата страна са изобразени национални символи.
Общият дизайн на монетите е дело на Люк Лойкс от Белгийския кралски монетен двор и отразява единството на Европейския съюз.